Добър вечер и добре дошли, скъпи гости, многоуважаеми ветерани, уважаеми съграждани, мили приятели! Добре дошли на тържественият концерт по случай 50-годишният юбилей на ансамбъл за народни песни и танци Пазарджи. Началото. Трудно е да се каже кога е било то, но всяко нещо има начало, а ние знаем, че това, което го е следвало, ни е запазило такива, каквито сме сега – българи. В дни на робство или свобода, в дни на мъка или радост, то е помагало да продължим нататък, без да губим собствената си гордост и идентичност. Как? С песен, понякога тъжна, но възпяваща причината за тъгата по нещо или по някого, с танц, суров, мъжки, сякаш се извършва свещенодействие или весел, буен танц на празник, защото се е родило нещо ново, защото се е благославя някой или нещо свято. И преди всичко песни за любовта, тя, която ни носи радост и болка, но сладка болка. Или пък мълчаното хоро, там, където жените не са имали право да си попеят, да се порадват, но песента е бликала от изкрящите им очи и може да не се чуе в собата, но ще литне в космоса, та да се чуе от целия всемир и да се докаже, че има малка планета, където живеят същества, които казват: аз съм българин. Нашето начало започва преди 50 години. Апостоли, се отдадени на фолклора, ни започват трудната мисия да създават институция, която да издирва, съхранява и да показва на всички какво несметно богатство сме наследили от предците ни. Първият ентузиаста, фолклориста с възрожденски дух – Александър Начев. Твърди ансамбъл за народни песни и танци в нашия град. Негов помощник е хореографа Александър Кадийски. Следващите ръководители ще поемат щафетата. Десетки изпълнители, музиканти, певци и танцори ще преминат през ансамбъла и ще продължат да работят като ръководители в целия регион, сеейки любовта към фолклора у млади и стари, по села и градове. След това Александър Начев привлича като хореографи Манчо Макаринов, а след това първият хореограф в Пазарджик със специално образование – Веселина Гиздова. През 1968 година главен художествен ръководител на вече изцяло професионалният ансамбъл става известният фолклорист Любен Батушаров. А ръководител на оркестъра Лили Батушарова. С новите си идеи поемат ансамбъла композитора Евстатий Евстатиев. Диригента Георги Панайотов. И хореографите Георги Георгиев, Манчо Макаринов и Тошко Кичуков. От 1977 година главен художествен ръководител е композитора, педагога, диригента Стефан Мотърчиев. Хореограф Георги Хинов и диригенти Георги Панайотов и Драгомир Димитров. Ръководството, което въвежда смели и съвременни тенденции в обработката и представенето на фолклора. От 1982 година ръководител е Атанас Чулаков. За кратко време хореограф е Димитър Занков,
а след това Иван Кочев. Диригент Георги Панайотов, след това диригентите стават Цветанка и Иван Варимезови. Можем смело да заявим, че 1991 година е важна за ансамбъла. Тогава се оформя ръководството, което повече от 20 години е начело и създаде кадрова, репертуарна, концертна политика, която се оказа най-благоприятна за стабилизирането на ансамбъла и осигури прекрасни условия за творческият процес. Със своята издирвателска, популяризаторска, методическа и възпитателна дейност, ансамбъл Пазарджик се утвърди като жив, подвижен музей и получи най-високите награди в областта на изкуството и културата. Орден Свети Свети Кирил и Методий, първа степен. Кристална лира на Съюза на българските музикални и танцови дейци. Златна книга и златна значка на Съвета на Европейската научна и културна общност, но най-голямата награда е любовта и признанието на публиката. Главен художествен ръководител Атанас Чолаков. Диригент на хора Иванка Паунова. Диригент на оркестъра Цанко Ненков. Хореограф Иван Кочев. Хормайстор Силвия Ненкова. Концертмайстор Атанас Калеев. Балетмайстори Гергана Ламбрева и Костадин Лиганов. Гардероб и реквизит Здравка Атанасова. Звук Боян Атмаджов. И отново проплаква кавал в тихите вечери. Писва весело гайдата, съпровождая тежката стъпка на тъпана. Запее топло извънко момински глас. Звуците се люшкат до звездите. Засуква се и се вие на мета на кръшно неделно хоро. Въртят се вихрено шарки и багри. Звънне на ни спендари. Проблесне кърпа везана. Все е нашенско. Все е българско и хубаво. И можеш ли да бъдеш спокоен? Да стоиш безучастен? Не. Защото кръвта се е събудила, защото освободената душа тръпне и нозете сами повеждат към хорото. И няма да пресъхнат чистите извори, додето на тая малка земя живеят, танцуват и пеят българи. Уважаема публика, моля да изключите мобилните си телефони и да посрещнем на сцената прекрасните изпълнители на ансамбъл за народни песни и танци в